Хора, утре си навивайте аларми в 7 часа сутринта. Ще кача в 7 часа сутринта едно видео, защото тогава ще го заснема. Аз в момента, което заснема видео, отработвам го веднага и до момента и го пускам. Утре веднага и на момента бъдете на лице, защото ще ви покажа едно много ярко нещо. Ей сега, чакайте ме. Именно утре ще скрия един пакет. Ще скривам всяка седмица по един пакет. Следете, абонирайте се с камбанка, супер лесно е. Бих казал, че това видео не е с телефона, не е с старите ми камери. И вчера се здобих с ето тази камерка. Супер яка е. Тя отзад няма такива неща, няма чаркалъци. Не снимам с нея. Снимам с нас, където една друга, не с тази. В момента не мога да ви я покажа. Чакай само една секунда да изключа тази камера, която снимам и да ви покажа другата, която снимах сега. Хора, официално вече съм в друга камера. Ето е камерката, много яка. Ще скрия този пакет. Ще ви покажа какво има в този пакет. Има листче, където аз съм се подписал. Има молива, с което съм се подписал. И тази и лентата ми на любимата ми играчка. Ето я и любимата ми играчка. Ето я, вижте я. Много ли я? Ето я любимата ми играчка. И ме следете, защото ще сложа и тази фигурка. В момента съм сложил тази на дяволчето. И както виждате, Наруто е без лента, защото лентата е в пакетчето. Ще го скрия и вие и задачата ви е да го намерите. И утре бъдете на лице, защото ще го кача в 7 часа сутринта. Навивайте аларми!